Здравей, аз съм Калина Стефанова от Медитация и здраве. Учител съм по йога, по медитация, по дихателни практики, треньор съм по емоционална интелигентност, но преди всичко аз съм твой приятел и спътник по пътя на осъзнаването. В днешното видео, в това видео, избрах една тема, която е близка на всеки от нас. И това е темата за прошката. Темата за разтоварването, детоксикацията. Темата за това да не носим излишни товари. Да поемем отговорност за това какъв създаваме да бъде живота ни. И това всъщност е голямата отговорност да осъзнаваме кои сме ние. Отделни ли сме, едно ли сме. Но преди да навлезем по-дълбоко в тази тема, те каня да направим това, което аз правя винаги, когато искам да посветя времето си на по-дълбоко осъзнаване, и това същевременно е трансформация. Много често това просто да четем книги, да слушаме някакви лекции, може да остане на повърхността. Знание, което, както със сигурност сме свикнали всички да имаме такива ситуации, елементи в живота си, без знам, ама не ми се получава. Тоест това е неинтегрирано знание. То не е интегрирано, защото не е осъзнато, не е минало през теб самия и не е свързано с осъзнаването на твоята истинска същност. Всъщност какво те каня? Нека първо да пристигнем тук и сега. Настани се удобно за следващите няколко минути. Добре е да не бъдеш обезпокояван, ако е възможно, разбира се. Ако не е възможно, просто слушай и в друг момент можеш да гледаш отново видеото. Но хайде сега да седнем удобно, да изправим гръб и да затворим очи. Поемете си въздух и въздъхнете. И със следващото вдишване издишваме и освобождаваме излишно напрежение. Ако имате нужда, направете го още веднъж с въздъхване дори. Вече навярно усещате и лекотата. Ако сте забравили да дишате осъзнато, сега осъзнаваме дъха си. Наблюдавайте го, без да го променяте повече. Усетете, осъзнайте всяко движение на тялото, мъничко макар, когато вдишвате, когато издишвате. Как се повдигат гърдите, как се отпуска гръдния кош. И осъзнайте къде точно приемате и освобождавате своя дъх. Това може да е повече в корема или в гръдния кош. Може да го усещате повече в гърлото, през носа, когато минава въздуха. Къде най-ясно усещате своя дъх. И сега позволете със следващото вдишване да насочите вниманието към ума си и с издишването да му позволите да се отпусне, да се спусне вниманието ви към сърцето, към центъра на гръдния кош. И нека там умът ни просто да си почива. Следващите няколко минути
ще позволим да пристигат мисли, осъзнавания, които са свързани само с нашата тема. И сме свободни от всяка друга роля. В този момент не сме нито майка, нито баща, нито дете, нито нашата професия, нито нашата националност, нито раса, нито възраст. Просто сме. Нека да останем в сърдечния си център. Отваряме очи и сега сме тук. Прошка. Много красива българска дума. Да изпросим, да помолим за нещо, някого. Но къде генерално се появява тази идея за това да искаме от някого, макар и от себе си, нещо? Какво е това нещо? Защо го няма? Идеята за прошката е пряко свързана с идеята за съденето, за отсъждането, какво е правилно и какво не е правилно. Тоест оценката, сравнението, възприемането на света като съвкупност от много различни неща и разделянето им в категории. Знаете, че живеем в дуален свят. Горе, долу, черно, бяло, напред, назад, мое, твое, ние, вие. Всичко подлежи на разделение. Така работи оперативния ни ум, защото ние като така същества на върха на пирамидата, нещо в което вярваме, имаме развит ум за добро и за зло. И той създава нашите концепции, през които възприемаме, разбира се и през нашите физически сетива, възприемаме светът и му даваме определения, такова, онакова, и даваме оценки, добро, лошо, и замърсяваме съзнанието си, пространството в нас и пространството извън нас. Замърсяваме с много неща, които не са истина. Те са илюзия. Те са просто мисъл. Нали знаете, нашите мисли не са факти. Това е начинът, по който сме възприели нещо. Най-често начинът, по който възприемаме нещата, е нещо, което не идва от нашия висш разум, от нашата природна интелигентност. Ние много рядко сме свързани с нея, с интуицията си. Закърнели са сетивата ни за разпознаване на истинското от измамното, измисленото. В резултат на което в по-голямата част от живота си ние живеем в вярването, че нещо е истинско и нещо повече, залепваме това вярване по себе си и се идентифицираме с тези неща. Така работи егото ни, което само по себе си има и своите добри функции, както и ума ни, но за това може би ще направя друго видео, което ще бъде в този канал. Да се върнем днес на прошката. Имаме потребност от прошка или добре е да простим, за да се освободим от нещо, което ни държи вързани за минал момент, нещо, което не е в настоящето.
И това нещо ни държи през идеята за обида. Смятаме, че някой е постъпил несправедливо спрямо нас. Получили сме нещо, което не заслужаваме. И сега ни е трудно да му простим. Това ни е причинило болка. Ние продължаваме да живеем в тази болка. На базата на тази болка определяме следващите си действия и избори в живота. Вкопчваме се в страховете, съмненията, недоверието. Разделението става още по-силно. Оценяването, преценяването, осъждането става още по-жестоко, още по-предпазливо, още по-отдалеко и постепенно потъваме в един живот, в който ние вместо да живеем в настоящия момент, вместо да познаваме истински себе си и живота, просто боравим с готови вече понятия. Аз като един човек, който може да се каже, че съм преполовила живота си, живот и здраве, ако живея по-дълго, имам вече достатъчно голям жизнен опит, както и срещи с хора, които са достигнали големи дълбочини, висоти, както и да го наречем разширения в осъзнаването на живота и какво сме ние. Като такъв човек споделям с вас своя опит, който е придобит по пътя на това да искам да бъда свободна от страданието, болката, тежестите. Ние всички заслужаваме да преминем през този живот, през тази реалност с повече лекота, с повече хармония, с повече баланс, с повече светлина и хайде да кажем повече радост, въпреки че радост е пак от онези определения, които имат противоположност. Но няма как, с думите е така. Като цяло надявам се да разбирате, че има една изконна, изначална вътрешна радост в нас, която, когато сме деца, или пък хайде да кажем по-несъвършените същества, например, ако имате домашен любимец, куче, вие сте виждали как може просто да живее в настоящия момент и да се радва на нещо толкова простичко, при това много пъти да се радва на същото нещо. Това е тази изконна, изначална вътрешна радост, която ние хората много често изгубваме. И имаме нужда много специални причини да се появят, за да се зарадваме, да се чувстваме щастливи. Имаме нужда различни неща да се появяват, които да ни зарадват, защото аз вече това го знам, аз вече това го имам, там съм бил. Каня ви в нашите срещи да се срещаме с нашата истинска същност, да достигаме до това истинско семенце, клетка в нас, която не е наше си. Не съм аз съм това, пък ти си нещо друго, моята клетка, твоята клетка. Не. Това е божествената частица, заради която казваме, че ние всички сме едно цяло, че ние всички сме проявление на един и същи източник. Ние всички сме еднакви. Ние всички сме свързани. Защо е нужно да осъзнаем тази наша същност, тази клетка, божествената частица в себе си? Защото там е седалището на истината и чистото, ясното виждане на живота и нещата в този живот,
които през нашите сетива, през конструкциите на нашия ум, ние сме изградили и сме го поставили този живот, нарисували, че той ни изглежда като различни частици, които присъстват в него. Една картина, в която има някакви различни цветове, различен смисъл на символите, които са там. И да, добре, това е хубаво. То ще продължи да бъде така, въпреки нашите осъзнавания. Но това, към което ви каня, е да не оставаме там. Да не вярваме, че черното е просто черно, бялото е просто бяло, лошото е просто лошо, доброто е просто добро и да си стоим в квадратните конструкции на определенията, които са като цяло една твърда същност, една твърда маса, една тежка енергия, която създава преграда между мен и теб, между нас и другите. И ни карат да вярваме, че ние сме различни, а там, където има различие, има сблъсък, има противоборство, има неприемане, има непропускливост, има прегради за виждането, ясното виждане, истинското свързване, истинската любов, дълбоката благодарност. Просто е неистина. Светът, в който живеем, всичко, което виждаме и начинът, по който го определяме, това не е истината. Хубаво е, че го има, защото това е част от нас. Ние всички имаме много слоеве в себе си. И всъщност моята покана за тази среща и много други е да достигаме до тази наша същност, до истината, не като прибавяме ново знание, а като премахваме излишните слоеве, сваляме маските, осъзнаваме различните нива и когато свърши тази наша среща и навлезем отново в живота си и попадаме в други моменти, дай Боже да бъдем пак тук и сега, да запазим това истинско виждане на нещата. И сега да се опитаме на базата на това истинско виждане да осъзнаем какво е съденето и какво е прошката. Да речем, че някой ни е обидил, наранил ни е. Казва ни нещо, което ние не усещаме като истина за себе си. Постъпва по начин, по който ние смятаме, че не заслужаваме. Защо го възприемаме така? Първо, защото сме много дълбоко вгледали се в себе си. Така ни кара да живеем нашето его. То ни казва: о, ти, о, онзи. Умът ни включва всичките механизми да ни защитава, защото се чувстваме в опасност, в стрес сме. Някой ни причинява болка. И вероятно това е някой, когото сме допуснали близо до себе си, защото като цяло вярваме, че всички други са на някакво разстояние, по-далеко, по-близко. И има хора, които допускаме по-близо до себе си. Какво означава да допуснеш някого близо до себе си? Интимността означава да си дръзнал, да си позволил да откриеш своите слаби места, своите рани, своите несъвършенства пред някой друг. И също така очакваш той да запази тази твоя тайна, да си остане между вас. Ако се върнем към онази стара библейска история за Адам и Ева и дървото на познанието и плода, който Ева дръзва да откъсне, въпреки че Бог ѝ казва не, тя отхапва от този плод, споделя с Адам и това е момента, в който те започват да виждат различията помежду си, да изпитват срам, да се крият и създават дистанция, разделят се. Плода на познанието е плода на
предизвикателството да осъзнаем кое е истина и кое не е истина. И така в момента, в който ние сме си казали аз съм аз, другият е друг, но този ще го допусна по-близо до себе си, защото нещо ми харесва, нещо ме привлича, нещо, което в другите не ми е харесало толкова, нали? Аз и другите, това разделение. И ето, че този човек един ден постъпва по начин, по който рязко увеличава дистанцията помежду ни. Удрени, обиждани. Кое е обиденото, кое е разочарованото, онова, което е очаквало онзи човек да се държи по определен начин, който ние регламентираме, дори обществото е регламентирало. Но има правила, няма свобода. Защо? Защото живеем в определенията. И всяко определение, както споменах преди малко, е една твърда и тежка енергия. То е, колкото по-далеко едно нещо от истината, толкова по-твърдо е. Толкова материално е. Създава прегради, създава стени и това е непропускливо. Това е все едно слагаме пред себе си нещо и ние не можем да виждаме вече истината. Знаете ли защо, когато медитираме, затваряме очи, прибираме сетивата навътре към себе си, за да премахнем преградата, която създават сетивата ни, когато възприемаме външния свят. О, аз чух това, о, това е вкусно, това не е вкусно, това ми горчи, каква е тази миризма, о, колко е хубава тази миризма, ей, каква хубава жена, о, този мъж, гледай го какъв е. Всичко това не е истина. Това е някакъв език, на който комуникираме, за да можем да се придвижваме в реалността, но тази реалност има много нива. И ние можем да живеем в нея, едновременно присъствайки в тези различни нива. Аз пак мога да имам предпочитания за някой човек, за някаква храна, но без да осъждам и отсъждам. И така, какво можем да направим, когато вече се чувстваме обидени, вече се чувстваме наранени? Да влезем в сърцето си. Да се свържем с болката си, с онази част в себе си, която наричаме наранена, след което да се свържем с онази част в себе си, която е ненаранимата част. Това е истинската, божествената частица, в която няма добро, няма лошо, няма осъждане. Това е така наречената неударена, неударима част. Там не можеш да бъдеш засегнат от никого и нищо, защото няма нещо и някой извън теб. Там е, дето сме едно цяло. А когато няма разделеност, никой не може да те нарани, защото никой не наранява себе си. И така, започваме да наблюдаваме удареното в нас. Егото, мисълта, емоцията на болка, мястото в тялото, където ни свива. Наблюдаваме го това място. И не го съдим. Позволяваме му да бъде там, където е, без да се идентифицираме с него. И забележете, че първо работим със себе си. Защото то други няма, но ще стигнем и до другите, защото това е концепция на ума, която съществува в нас и няма нужда да я игнорираме или да се правим, че тя не съществува. И така първо се свързваме с себе си, със своята болка и своята концепция за болка и нараненост.
и го наблюдаваме това нещо и му позволяваме да бъде такова каквото е, признаваме го, даваме му пространството, не го гоним, не го игнорираме, не го съдим, не му казваме, че е лошо и не е хубаво така. Няма такова нещо. Просто това е част от всичкото, в което всичко е нещо и е нищо. То е някаква вибрация, то е някаква енергия. Но когато го наблюдаваме, ние се отдалечаваме от него, не се идентифицираме с него и всъщност все по-дълбоко осъзнаваме и не забравяме, че ние не сме това нещо. Ние не сме обидения човек, ние не сме обидата, ние не сме болката, ние не сме раната, ние не сме мястото в стомаха, в което се е свила някаква топка и блокира жизнената ни енергия. Ние не сме това. Ние сме онова, което го осъзнава. Позволява му да съществува пълноценно и равноправно. Без обаче, забележете, да се идентифицира, да вярва, че само това и това съм аз и о, аз горкия. О, толкова съм наранен. Никога няма да простя. Това е непростимо. Знам всичките монолози в главата. Знам ги. Как съм стигнала аз до тези осъзнавания и до това практикуване на прощаването? Разбира се, защото съм била в човешки ситуации, наранявана. Защо обаче съм избрала да прощавам? При това все повече на мига, веднага, но и за това ще поговорим. Знаете ли, когато казвам поговорим, аз съм дълбоко убедена, че ние общуваме в този момент и знам, че във вас има мисли, има въпроси и вярвам, че сме свързани и може би се чуваме, както вие мен, така и аз вас. Вярвам го. И така, била съм в такива човешки ситуации, но една от тях много дълбоко ме обиди. Много силно ме нарани. Толкова силно, че вярвах, че това е краят. Умирам, край. Спрях да вярвам във всичко възможно добро на тази земя. Обаче бях все така тук, на тази земя, в този живот и не исках да живея по този начин. Не исках да остана в това, че всичко е лошо, черно и на никого не мога да вярвам и никога повече няма да изпитам любов. Не исках. Имаше една същност в мен, която ми казваше не, не и не. Това не е истина. Не може да е само това. И тогава започнах да дълбая, да търся, да осъзнавам, да чета, да практикувам, да се свързвам с учители. И работи. Работи. Когато открием нараненото място в себе си и когато познаваме ненаранимото място в себе си, там където всички сме едно и сме еднакви и сме една и съща същност, идва момента да погледнем към другия, който вярваме, че е друг, че е различен и ни е наранил. Дали? Хайде да погледнем и към него. Едно човешко същество, което също като нас е повярвало, че е различно. Че има неща, които му харесват, неща, които не му харесват. То също е наранимо същество. Също се страхува, също се защитава, също
не познава добре своята истинска същност. Също позволява да прилепват по него или нея, или каквото и да е, модели и определения, как да живеем живота, как да не живеем. Има своите убеждения за правилно и грешно. Дори може да вярва, че е допуснало грешка и да иска да му бъде простено. Самото то може да осъжда себе си или не, да вярва, че това е правилно, или да има много силна гордост, която разбира се, че е директно свързана с егото. Или просто да е, както ние можем да кажем, безсърдечен, т.е. няма никакво усещане за това, че наранява другия и другите. Каквато и да е причината, можем да я потърсим, можем да погледнем натам, да се опитаме, макар и за малко, да се напъхаме в обувките на този човек. Да се опитаме да разберем, че не ни е наранил, защото е щастлив и силен и се радва на живота, а защото се чувства слаб, застрашен, вероятно също обиден. Не обичам, не казвам от вас, но ние хората имаме това умение да проектираме върху другите, да пренасяме всички неразрешени, неосъзнати болки, страхове. И когато се срещаме в интимността си, ние се срещаме със своите рани най-често. Както споменах, интимността, допускането на някого по-близо до нас, затова е толкова трудно, защото ние всъщност вярваме, че разкриваме себе си истински. Т.е. показваме си не само хубавите страни, ами лошите страни. Нали, пак определението добро и лошо. И ако аз позволя на този човек да познава моите срамни ситуации, да познава недостатъците на тялото ми, или недобрите мисли, които минават през мен, нали, тя ми е приятелка и с нея можем заедно да си похейтим, да си поклюкарстваме, нали, знаем, че това не е много добро, обаче с нея мога да бъда себе си и мога да си го позволя и тя затова ми е близка приятелка. Така разбираме най-често близостта и пак казвам, няма нищо лошо в това, ако го осъзнаваме, ако знаем, че това не сме ние, не се идентифицираме с това нещо и не оставаме винаги това. Това са роли, костюми, в които се напъхваме, но не забравяме да се връщаме, да се свързваме и да останем завинаги свързани с тази наша истинска същност, която знае, че това е игра, това са роли. И от позицията на това, че това е игра и това са роли, ние не оставаме завинаги, връщам се сега към прошката и болката, не оставаме завинаги в тази идентификация с болката, с обидени и така нататък. Но ето, свързваме се с другия човек и признаваме, че той е някой като нас. Ние сме всъщност една и съща същност, едно и също нещо сме. И знаете ли, не е нужно да го оправдавате, не е нужно да го разбирате и да кажете, той постъпи правилно, ето аз сега вече повече няма да го осъждам. Не, въобще не става въпрос за това. Просто да разберем, че ние всички сме една и съща същност, която се манифестира по различни начини, проявява се по различен начин в този материален свят на реалности. И заради това, заради нашата различна свързаност с дълбочината ни, с божествената частичка, атомчето в нас, заради тази наша различна свързаност, някои сме по-свързани, други не толкова, но хайде да не съдим. Но е добре да знаем, че ние всички сме достигнали различно ниво на осъзнаване. И от позицията на това различно ниво на осъзнаване не можем да очакваме да разберем всеки или всеки нас да ни разбере.
И съответно, защото го разбираме, да го оправдаем. Не, въобще не става въпрос за това отново да съдим и да оправдаваме. И ако аз се съглася с него, тогава вече мога да му простя. Въобще не става въпрос за това. Става въпрос да осъзнаем, че ние всички сме еднакви, функционираме по еднакъв начин, манифестираме живота по различни начини, но все пак еднакви. И достигаме до различни нива на своите осъзнавания, достигаме до различни нива на премахване на излишното, полепналото по нас, илюзиите. И от позицията на това, пак с ума си, ума ни присъства в този процес. Ние не можем да го изключим, но можем да го развиваме и да го свързваме, този първичния, страхливия ум, да го свързваме с висшия интелект, с интуицията си, с познанието на разширенията в този свят, другите ни нива, дълбочини. И когато умът ни вижда през по-отвореното ни вътрешно око, че този човек толкова може, той толкова е могъл днес. Така е постъпил, защото на това е бил способен. Независимо дали се е защитавал, дали е развил арогантност, че е нещо повече от нас. Това е егото. Но той толкова може и ние се опитваме не през егото, а през очите на осъзнаването на истината и любовта, знанието, че ние сме едно и също нещо, което се проявява по различни начини, през това отворено око ние виждаме, че той дори да си мисли, че е искал или не е искал да ни нарани, той дълбоко в себе си смята и вярва, че е постъпил правилно и че постъпва правилно. Ние всички изначално вярваме, че правим най-доброто. И то е така. Правим най-доброто, на което сме способни във всеки един момент от позицията на нашето осъзнаване и виждане на живота. И много често това е на базата на оценъчна система. Това е добро, това е лошо, това е правилно, това не е правилно, това ми харесва, това не ми харесва. Което, както уточнихме, рядко съвпада с истината и цялата истина. Просто защото истината е една огромна съвкупност от всичките възможни истини. Тоест, истината не казва това е, това не е. Но когато говорим за истинското, истинската същност, ние говорим точно за онова безкрайно голямо, широко поле на божественост, на източника на живота, на голямото съзнание, в което всичко съществува равновалидно, равнопоставено, еднакво позволено и от нас зависи, от нашето его, дали ще го приемем или ще кажем не. Това не може да бъде, не трябва. Тук е много важно да разберем, че не става въпрос за това да няма правила в живота. Много е важно да има правила в живота, защото от позицията на тази наша замъгленост да живеем в илюзиите, в егото си, най-често управлявано от страховете, че ще изчезнем, най-често свързано директно с инстинкта ни за оцеляване. О Боже, или ще се бия, или ще бягам, или ще замръзвам, ще игнорирам. Нямаме и другите ги няма и нищо не съществува. Това си е его. И това, което можем да правим, е да го познаваме
през влизане в дълбочината на знанието, на осъзнаването, отварянето. И така, живеем в свят, в който ние всички сме едно, еднакви сме, но сме и различни. И защото сме различни, ще имаме различни преценки за нещата и ще постъпваме по различен начин. С това е нужно да има правила. Да вземем движението по улиците, правилата за движение. Представете ли си, ако няма правила за движение, няма зелен, червен светофар, няма пътеки за пресичане, няма тротуари, всеки ще преценява според своите си виждания. Един късоглед, друг далекоглед, един ходи бързо, ама не може да прецени, че ходи бързо, друг ходи бавно, пък си мисли, че е олимпийски бекач. Всеки има толкова различна преценка за ситуациите и за себе си, че нали, може да кажеш, аз познавам себе си, ама това съвсем не означава, че това си ти. Друг път ще говорим за това, как да опознаем кой съм аз. Но така или иначе, толкова са ни различни преценките, че правила трябва да има. И най-важното, до което човечеството е достигнало много, много отдавна, много преди нас, 5-10 хиляди години преди Христа, както обичаме да пишем по дебелите книги, много отдавна се е стигнало до знанието, което до нас достига като препоръки. Впоследствие така, това се е развило и като религия, като култура на обществата, което се превръща в някакъв канон, който съответно, нали, ако не постъпваш правилно, ще има наказание. Вече всичките вариации на тема. Но много отдавна човечеството на базата на своя личен опит, който се е натрупвал, е установило, че има едни изконни ценности, които ни държат близо до истината, близо до Божественото, Бога, ама не някой чичко дядо седнал на облак номер 11. На Божествения атом, който сме и ние. И затова, когато говорим за 10 Божи заповеди, каква дума, или за ямас и ниямас, яма и нияма в йога, от санскрит, това също означава какво да правим, какво да не правим, но винаги иде реч за едно и също. Не лъжи, не убивай, не кради и така нататък. Не причинявай болка на другите. Защо да ги има тези правила? Защо това да е правилно, а другото да не е правилно? Ами защото в целият този концепт за дуален свят все пак има неща, които през виждането на божественото око в нас знаем, че това е пътя към истината, мястото, което е истина, и дай Боже да пребиваваме там повече. Защо? Защото там я няма болката, там я няма обидата, там го няма съденето и там не ни се налага да прощаваме. Разбирам, че съвсем не е лесно, просто и така обръщам се, усмихвам се и казвам: о, миличкия, той така ме нарани, ама той толкова може. Нека да живее щастливо и всичко е наред. Аз си продължавам живота и всичко е добре. Но разбира се, че това не е лесно. Разбира се, човек ще каже: аз заради него, заради нея изгубих това, можех онова. Знам ги всички тези неща. Обаче знаете ли, въпреки това, след продължително медитиране, осъзнаване, идва време, в което прошката не е един ден, просто се случва и прощаваш. Не. Това е пак сваляме люспи от луковата глава и плачем. Но става все по-леко. Става все по-чисто, все по-ясно и все по-свободно.
А когато освободиш себе си от тежестта на непрощаването, от тежестта на обидата, то не е заради другия това. Той докъдето е стигнал, стигнал. Дали той ще се развива, дали той ще осъзнава, дали ще се промени, ще се поправи, дали ще стане друг човек. Това не е наша работа, ние не знаем. Но е заради нас. Защото това е моя път към истинската ми същност. Това е моя път към изконната ми радост. Това е моя избор да живея в центъра си, от който, виждайки истината, осъзнавайки, че ние сме едно цяло и това са различни проявления на божествената същност, от това място животът е чудо. Чудотворецът си ти. Чудотворецът съм аз. Така че, влезли сме в обувките на други, опитали сме се да видим, да разберем, да осъзнаем, че това, което той е направил, знаете ли, това е нещо, което аз също може би съм правила или мога да направя, способна съм, но поради различно ниво на осъзнаване правя или съм направила различни избори. Но всеки от нас може да бъде това, което е другия. Всеки от нас, защото ние всички сме тук. Ние всички разполагаме с цялата тази гама от вибрации, от ситуации, от емоции. Всичко това можеш да бъдеш ти. Никой от нас не е по-добър или по-лош. Правим различни избори на база, ниво, което сме достигнали на своето осъзнаване. И когато човек е много по-близо до истината за себе си и за живота, той е много по-състрадателен. Затова внимава да не наранява другите, което не означава, че им позволяваш да ти се качват на главата. Не. Но можеш да опазваш своите граници. Тук е емоционалната интелигентност, защото емоциите са важни и умът ни е важен. Всичко това продължава да присъства в нашата божествена същност. Но от нивото на това състрадание, осъзнаване, че ние също можем да направим този избор, но не го правим, ние можем да кажем: не, тук е моята граница и ти нямаш право да се държиш по този начин с мен. Аз не ти позволявам. Върви си по пътя, продължавай да правиш своите избори, какъв да бъдеш и как да постъпваш с другите. Но аз съм отговорен за това животът ми да бъде чудо. Животът не е само моя, целият живот да бъде чудо. И за това от позицията на връзка с истината казвам: това не е добро за мен. И знаете ли, колкото повече хора постъпват по този начин, уважават своите граници, уважават границите на другия, ние се научаваме да казваме не през любов и състрадание, без да обиждаме, без да нараняваме, без да искаме да отмъстим, защото надявам се вече сте разбрали, че ако някой ни е наранил и ние се опитаме да го нараним, да му отмъстим, това не намалява нашата болка. Не, напротив, това продължава да ни държи в тази енергия на жертва насилник. Ние храним тази матрица и това, вярвате или не, расте. Защото това, което храним, то расте. И тогава светът е пълен с безкрайни ситуации, в които ние сме били и сме създали, пресъздали отново. И се въртим в един и същи кръг, нараняваме се взаимно и така нататък. И тогава живота е пълно с такива ситуации. Когато направим съзнателния избор, това не е добре за мен, и ти казвам с любов: не постъпвай така с мен. Той може да не те послуша този човек или тя, защото не разбира. Толкова може. Не се опитваме да караме малко дете да отива на Олимпийски игри и да спечели златен медал. Не може. Но казваме с любов: не.
когато освободим тази ситуация с любов, с разбиране, с приемане, дори с благодарност, защото можем да благодарим за това. Не, че някой ни е наранил и ни е причинил болка, но че живота ни е поднесъл тази ситуация и ние сме поканили даже, защото дълбоко в себе си душата ни знае от какво имаме нужда, за какво сме дошли, какво да научим. То обикновено ние всички трябва да се научим на едно нещо и това е любов. Но има различни входове, различни ситуации. И можем да благодарим за тази ситуация и да кажем: благодаря ти, че дойде в живота ми. Благодаря ти, че ми помогна да израсна, да науча, да се разширя и те пускам. Нямам нужда от тебе повече. И знаете ли, тези ситуации в живота, ако наистина сме си научили урока, те спират да идват към нас. Дори спираме да ги виждаме в живота, защото там няма вече какво да учим от този урок. Ако обаче отново идват, това означава, че минаваме в следващ клас. Нали знаете, в училище учим Иван Вазов първи клас, после четвърти клас пак, после в 8 или 9 клас пак. Няколко пъти едно и също нещо. Защо? Защото сме стигнали до различно ниво на осъзнаване и сега можем в различна дълбочина да научим този урок. И всъщност, ако ви се появи подобна ситуация, какво става? Казваш си: защо това пак идва към мен? Защото я виждаш, осъзнаваш я, че се повтаря. Защо? Защото вече си научил нещо от предишната. И тогава си задаваш въпроса: защо отново? Някой ме наранява, обаче вижте сега, повече сме научили. Казвам си: той е наранен. Той толкова може. Това не е лично. И аз вместо да го съдя, веднага му прощавам. Но и веднага казвам: благодаря ти. Благодаря ти. Това не е добро за мен. То не е добро и за теб, но аз се грижа за себе си. И вижте колко по-бързо освобождаваме тази ситуация с наученото вече от предишната ситуация. И така е всеки следващ път. Ако нещо се появява ново, то никога не е точно също. То носи някакви други нюанси, които ни говорят за нас самите. Но като цяло започваме от най-трудните ситуации в живота, за които се сещате за себе си. Връщаме се назад, опитваме се да простим, работим системно и се научаваме заедно с прощаването да не съдим. Колкото е възможно да не съдим, защото ако няма съдене, няма да се налага да прощаваме. Създала съм медитации за прошка, за свързване с себе си, за връзка с духовното ни сърце. Практикувайте тези медитации, водени медитации. Те се намират в сайта Медитация и здраве с адрес tobikalina.com. Има ги в най-голямата, най-известната платформа за аудиокниги в България. Има ги в най-известните аудиоплатформи. Практикувайте тези медитации и когато нямате възможност да слушате водената медитация, вие сте запомнили нещичко от нея. Създавайте своите малки пространства, мигове, времеви отрязъци, в които притихвате в себе си, свързвате се със своя център, намирате място на болката, свързвате се с ненараненото място в себе си, гледате към ситуацията, към човека, без да съдите. Мини медитациики. Но все пак натрупването и практикуването редовно на водените медитации е много важно. Аз го правя. Защо? Защото ежедневно, системно, непрекъснато по нас полепват ситуации, които ни обиждат и ни нараняват. Колкото и да се стремим да бъдем осъзнати и непрекъснато да сме тук и сега, това изисква много практика, защото много преди ние да се родим в това тяло в този момент, човечеството, откакто съществува,
Толкова много се е практикувало да се чувстваме различни, отделени, несвързани, да игнорираме, да съдим, да развиваме егото, да сме обидени. Войните са на база обида, отмъщение. Коя война е показала, че това е края на войните? Коя справедливост? Кой е прав и кой е крив? Това, към което аз ви приканвам, е да осъзнаваме моделите и да излизаме от тези матрици. Това не ни прави хора извън живота. Не. Но това ни прави осъзнати същества. Да бъдеш осъзнат е като да тренираш този мускул. Защото умът ни, емоциите ни, на тялото ни, всичко това живее толкова инертно, толкова научено на базата на модели, защото това е лесно, така се живее бързо. Това го знам, да, ако това така, значи тук така. Да присъстваш в настоящия момент означава да не бъдеш подготвен. Обаче то само като чуе човек не съм подготвен и веднага аз как така няма да съм подготвен, аз не знам какво да направя. Виждате ли? Имаме нужда да тренираме присъствие в настоящия момент, за да можем да кажем на ума ни, когато ни достави страховете, осъзнавам какво ми казваш, знам защо го правиш, но спокойно, чакай сега. Вярвай ми, мога да се справя с тази ситуация. Така говорим на егото си. Това е човека в съзнание. И тогава гледаме този срещу нас, гледаме тази ситуация възможно най-изчистено от нашите филтри, убеждения, страхове, предишни ситуации, миналото и така нататък. Медитацията за освобождаване от миналото е също много добра в тази посока. Посоката на прощаването и свободата от нещата, които ни тежат. Сигурна съм, че мога още много да ви разказвам за това, но също така си давам сметка, че то не е и малко за осъзнаване. Практикувайте. Водените медитации имат едно много, много добро качество и то е, че първо не сте сами и умът ви е свободен от това да мисли сега какво трябва да прави, какво каза Калина, какво беше първо, какво беше второ. Умът ви е свободен. Освен това, винаги навлизаме първо в релаксиране на тялото, ума, за да бъдем свободни от всичко това, което може да ни пречи да влезем в дълбочината на нивата, в които сме свободни, спокойни, пропускливи, нестрахливи. Нямаме нужда да се защитаваме в сърцето си. Нямаш нужда от защити. Това е ненаранимото, недокосваното място в теб, защото там няма други, т.е. няма врагове, няма различни от теб, няма опасности. Това не е просто физическото ни сърце, което ни стяга. Не бъркайте физическото сърце с психосоматиката, има мисъл, емоция, физическа реакция. Не, говорим за нашия духовен център, който е някъде в областта на сърцето. Извън тялото ни, не знам, но е някъде там. Водените медитации, минаваме през релаксацията, оставете се да ви водя, аз съм помислила на къде да ви водя. Доверете се. Няма никакъв начин това да ви нарани. И бъдете свободни, доколкото е възможно от очаквания. Много често хората тръгват, искаме някакъв аналгин, купуваме си го от аптеката, пием го и минава ми главоболието в следващия час. Много по-сложен е живота от бързите решения, бързите хапчета, бързата храна, бързата любов. Много по-сложен е. Бъдете свободни от очаквания.
Доверете се на процеса и продължавайте да практикувате. Продължавайте да практикувате, докато това започне да става част от вас. Това се превърне в новият ви навик. Но е къде по-добре да имаме навика да бъдем себе си, да сме своята истинска същност, природата си, отколкото да имаме навика да сме нещо друго, което не сме. Модел, който ни е наложен. Залепили сме го. Облекли сме се в него. Скъпи и прекрасни хора, сега ще приключим с това видео. Гледайте го отново. Останете свързани с себе си, с другите, с мен, с канала Медитация и здраве. Предавайте нататък, споделяйте, защото ако искаме да живеем в добър свят, ние го създаваме този свят. Винаги започва от нас самите. И това е свързано с споделянето. Но не да натрапваме на хората какво трябва да бъдат, какви трябва да бъдат, трябва да се трансформират, да осъзнават. Не. Доверете се на усещането, кой вече има нужда от това. Кой е готов, може би, да премине на следващото стъпало. Да се раздели с болката, да прости, да се приближи до истината, до вътрешната радост. Да живее в любов, истинска любов. Благодаря ви. Благодаря ви. Животът е чудо. Чудотворецът си ти. До скоро.